нещо странно влезе в земната орбита през нощта. И това не е нито сателит, нито космически буклук. Радарите засичат обект с правилна форма, не кръгъл, не естествен, а почти геометричен. Това не прилича на нищо познато. Обектът се движи тихо, без топлина, без отпечатък, без отражение. Все едно поглъща светлината. Тогава прави нещо необяснимо. Само за части от секундата сменя посоката си по ъгъл, непостижим за човешка техника. Физически това не би трябвало да е възможно. Когато камерите се опитват да увеличат, обектът изчезва. Не се отдалечава. Не се скрива зад земята. Изчезва, сякаш е преминал в друго измерение. Официалните версии: грешка в камерата, сянка, оптична илюзия, но никой от тези версии не обяснява маневрата или траекторията. Аномалия в орбитата, обект с изкуствена форма, движение извън физичните закони. Ако това не е сателит и не е природен обект, тогава един въпрос остава: кой или какво приближи Земята тази нощ? Абонирайте се за канала.